Ние на първо място трябва да се зададем въпроса, или сме дошли просто така да не мине времето, просто така да си поговорим за някакви глупости. Може и да не са глупости, може да са много важни неща, но няма да има полза от този разговор. Или от нашия разговор, от връзката между нас, от това, че сме седнали заедно, може да има огромна практическа полза, която може да промени реалността. Ако не, то защо ми да сядам с тези хора? Аз по-добре да гледам футбол. За какво да сядам в този кръг? От самото начало ти трябва да съобщиш, този, който иска да променя реалността от лоша на добра, трябва да дойде на този семинар, на нашето мероприятие. Ние чрез това променяме реалността. Тогава, когато ти задаваш въпрос, когато по този начин ти себе си позиционираш, ти си длъжен във времето на семинара да докажеш, че това ще се случи. Освен самата тема на семинара, ти трябва всички да подведеш към това. Така че ние да заключим, че ще се обединим, че ще разговаряме, че всеки себе си ще отмени, ще се съедини с другия. Ние всички трябва да станем като един човек с едно сърце и започваме в подобие на висшата сила, силата на природата, която да ни въздейства, и ние по този начин можем да променим реалността. Ти си длъжен това да го съобщиш още в началото и в края на семинара. Хората за това трябва да знаят и да кажат: да, почувствахме тази нова сила, ново усещане, и ако това усещане се получи през цялото време, ние ще се почувстваме добре. Защото главното е усещане. Нашата същност е чувството. Кои сме ние? Желание за получаване. Това е нашия живот. Така че, когато аз излезна от семинара, трябва през цялото време да остана в това хубаво състояние. Просто да живея на върха, все едно съм на въздушна възглавница. Ако ние се намираме в поръчителство, значи освен обединението, по време на семинара, това временно, случайно обединение, съществува и темата поръчителство, а поръчителството е съединение за винаги. Това е вече съюз. Какво е това съюз? С кой аз сключвам този съюз? Ти можеш тези неща да се задълбочаваш все повече и повече, но към какво? Към поправене на разбиването. Това е поправене. Поправене за разобщеността между нас.